Варненецът Диан Михайлов стана трети на световното първенство по културизъм и фитнес в категория инвалиди. Шампионатът се проведе в австрийската столица Виена. Колкото е голям успехът обаче, толкова голяма е обидата за състезателя, нанесена от организаторите. Те забравят да обявят категорията на хората в неравностойно положение, а съзнавайки гафа си, се опитват да го потулят с скълъпено награждаване зад кулисите. Михайлов и завършилият на второ място южноафриканец обаче отказват да вземат трофеите си. Забравяха да обявят категорията инвалиди, изобщо да я качат на сцената, след това раздаваха купите зад кулисите, аз съответно не я взех. Реално погледнато ти се готвиш една цяла година. След това готвиш ни 60-70 дена за даденото състезание, с всичките ограничения, диети и да ти забравят категорията за награждаване. Просто малък смях в залата. Михайлов е с 96% инвалидност. Това става вследствие на катастрофа през 2000-та година, която се случва при изключително ниски температури. В резултат на това той е с ампутирани пръсти на ръцете и краката, отстранена част от костта на петите и подменена капачка на лявото коляно. 2000-та година катастрофа, много студено, 6 часа на минус 15 градуса. След това стана до Карлово, оттам военно-медицинска ме приемат. Хората, за които работих, просто с едно обаждане ме наместиха веднага там, за което много благодаря. И 11 операции. През 2006 година варненецът почва да се готви като състезател по културизъм и фитнес. Той е световен шампион в категория инвалиди през 2009, а любопитното е, че често се състезава и с здравите спортисти. Миналата година бях много щастлив на NAC International в Хамбург. От 20 човека станах 15, категорията беше само здраве. Аз бях единственият инвалид, много бях доволен. Много силно състезание, просто това го слагам в цялата кариера като най-силното и най-такова плюсово за мен самия. В момента Михайлов работи като персонален фитнес инструктор, с което изкарва освен прехраната си и парите за участие в състезанията. Правя това, което обичам. Това е най-хубавото. Хората трябва да работят работа, която най-много обичат и най-много допада. Повечето в България се занимават с работа, дето ма хич не им отиват. Всяко състезание по 2-3 месеца имам да връщам пари още. Много е забавно. Следващото състезание, на което варненецът евентуално ще участва, е в началото на декември в Италия.